Време е за интервюто, за началото на новият 51-и парламент и какво да очакваме от тук насетне. Ще разговаряме с социолога Евелина Славкова. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добре свърли. Всички очаквахме да имаме проблеми в самото начало и така се и случи. Всъщност, нещата започнаха да буксуват още в самото начало. Но въпросът е, предложението на Има такъв народ, за да тръгнат нещата, техният председател, който е най-възрастният в момента в парламента, да остане, за да започнат да работят депутатите, възможен вариант ли е? Аз смятам, че беше много разумно предложението на Има такъв народ. Имайте предвид, че видяхме и през юни месец какво се случи. През юни-юли много трудно започване на работата на Народното събрание, а очевидно и очакванията на хората са в крайна сметка това Народно събрание, независимо колко време, дали ще има редовен кабинет или не, нещо да свърши. Така че смятам, че предложението е разумно и в контекста на това, че ние вече имахме такъв прецедент в историята ни, когато Вежди Рашидов пое председателския пост на Народното събрание, именно в опит да се отпуши работата. Смятам, че и заявката той да подаде оставката си, говоря за Силви Георгиев, когато имаме вече някакво оформено мнозинство. Смятам също, че в крайна сметка може да се реализира, така че добро предложение, защото може отново да влеземе в поредица от събирания в Народното събрание, казвам не случайно събирания, в които да няма абсолютно никакви решения. Оттам нататък цялата процедура се проваля. Още повече, че ние гледаме на избора на парламентарен председател и като на добър лакмус за това дали е възможно изобщо съставане на правителство след това. Тоест, отстъпки е нормално да бъдат направени. Въпросът е от кого и какви? Може би очакванията на всички и на политическите партии най-вече, че нямаше как още на първото заседание да се избере председател. Предполагам, че насрочването на събранието в сряда дава възможност във вторник политическите партии да направят някакви вече предварителни разговори. Но тези разговори да не продължават да изглеждат като в последните две седмици, а именно продължение на политическата кампания, на предизборната кампания, а да започнат да изглеждат наистина като някакъв преговор. Процес, да спрат да си говорят през медиите. Ако в сряда, което за мен струва доста трудно, но ако в сряда все пак имаме председател на Народното събрание, могат да се формират тогава в крайна сметка самите парламентарни групи и да се започне с връчването на мандатите, откъдето най-ясно ще видим в крайна сметка дали ще има правителство. Компромис е необходим от днешна гледна точка при избора на председател. Аз разбирам, че част от политическите партии и привиждат в това може би попълване на домовата книга, т.е. При евентуална ситуация отиване на предсрочни избори Силви Георгиев да бъде в домовата книга. Той по принцип остане на този пост. Възможно за премиер, за служебен премиер. Ами той трябва да бъде избран председател, така че ако той бъде избран като председател, влиза в домовата книга, така че разбираме може би притесненията на част от политическите партии, но в крайна сметка, наистина е много важно събранието да почне да работи, колкото и клиширано да звучи. Ако приемем, че има шанс и той не е малък да започне парламента да работи, всички казват, че са за това да има правителство, но всеки го вижда по различен начин. Всеки дърпа към себе си и приема само собствените си идеи. ГЕРБ предложиха 4 коалиционен кабинет, но и условието е Бойко Борисов премиер. Половината обаче казват не, това няма да стане с него и има други варианти. Тоест, кой би трябвало да направи отстъпки? Кой има най-много да губи, за да може да направи, може би, първи някакви отстъпки? Смятам, че политическите партии, които са основно заподозрени, разбира се, ГЕРБ като първа политическа партия, може да си позволи да поставя такъв тип условия. Останалите политически партии, в лицето най-вече на Продължаваме промяната Демократична България, също си поставят сериозни условия. И в крайна сметка, ако седнат на преговорен процес извън на медиите, като под извън медиите не става дума да се скрият от медиите, но да не си говорят през медиите, може би всеки ще трябва да направи отстъпка от това, което е заявил. Т.е. ГЕРБ да свалят малко заявката си по отношение на Бойко Борисов министър-председател, а пък Продължаваме промяната Демократична България да подкрепят Рая Назарян за председател на Народното събрание. Т.е. ще бъде необходимо да се направят някакви отстъпки от двете страни, ако в крайна сметка искат да демонстрират
така да се каже, създаването на редовен кабинет. Защото от днешна гледна точка ситуацията изглежда малко, всички искат правителство, а в същото време по-отделно, ако може, а не заедно, именно, което е много трудна формула за реализиране. Твърде екзотичен вариант ли е равно отдалечен премиер начало на един по-особен кабинет? Аз смятам, че това с равно отдалеченият премиер не съм много убедена и какво точно значи, но смятам, че все пак в тежка политическа криза, в която мисля, че няма съмнение нито един от вашите зрители и от хората, че се намираме, е необходимо все пак политик с опит, който може да менежира сложен политически проект. Очевидно, ако се създаде кабинет, ще бъде сложен от гледна точка на конструиране от политически партии. Тоест, варианта да не класическия 2-3, а ще бъдат необходими може би и 4 политически партии. Не само аритметично, за да може в крайна сметка да изглежда някакси стабилно. Така че наистина ще бъде как да ви кажа, това с равно отдалеченият министър-председател е по-скоро екзотика, от която в контекста на това, което говорихме в предходния въпрос, ще бъде необходимо всеки да направи някакви компромиси. И накрая, реалистично ли е изобщо да се говори за пълен 4-годишен мандат или по-добрият вариант, по-работещият вариант би бил по-кратък хоризонт с ясни задачи и задължително коалиционно споразумение, за да е ясно кой какво ще прави? Коалиционно споразумение, смятам, че абсолютно категорично трябва да има коалиционно споразумение. Може да бъде и вариант, в който сме виждали при кабинета на Борисов 2, когато имаше коалиционно споразумение между ГЕРБ и Реформаторския блок, с отделни споразумения с съответно АБВ и Патриотичния фронт. Тоест, дори и такъв вариант може да се намери, защото много трудно 4 политически партии, според мен лично, ще успеят в тази ситуация да направят едно общо коалиционно споразумение. Но това, което ми прави най-силно впечатление от изказванията на политическите партии днес, че липсваше всъщност това, което ще бъде заложено в това коалиционно споразумение. Тоест, липсваше ясен анонс, кои са категоричните политики, около които най-вероятно могат да се обединят. А непрекъсно се говори кой какъв пост, ще може ли да се съберем, кой да бъде министър-председател. И го казвам в контекста на все пак на качеството ми на социолог, който гледа социологически данни. Хората не са дали такава заявка на политическите партии. Хората са дали заявка в крайна сметка да се решават техните проблеми. Евелина Славкова, благодаря ви. Да изчакаме до сряда и да видим как ще тръгнат нещата от там на седне. Лека вечер, до утре.